България има всички предпоставки и голям потенциал да се позиционира като дестинация за здравен туризъм, като това може да се случи с ефективно сътрудничество между правителството, местната власт, организациите за управление на туристически райони и представителите на бизнеса. Около това мнение се обединиха участниците в дискусионна кръгла маса. Фокусът на туристическата индустрия се измества към здравните дестинации, новият приоритет на потребителите, организиран от катедра икономика към Университета за национално и световно стопанство. В отговор на новите предпочитания на туристите, община Казанлък работи върху проект за развитие на здравен туристически продукт около казанлъшките минерални бани. Местната власт се сътрудничи успешно с бизнеса в района, за да се позиционира добре в сегмента на здравния туризъм. В момента малка част от здравния туризъм, която се експлоатира у нас, е спа туризмът. Трябва да се работи по-активно в областта на превенцията и възстановяването, а не само в спа сегмента, смята Никола Петков, генерален директор на спа хотел и директор на общинско предприятие по туризъм Казанлъкарт. По думите му, здравният туризъм може да бъде успешна част от предлагането във високия сегмент и да се съчетае ефективно с 5-звездния туристически продукт и ефективно да съчетава с останалите видове туризъм в община Казанлък, както с културния, така и с фестивалния туризъм. Организаторите изразиха надежда, че дискусиите ще продължат в различни формати, чрез които академичната общност и бизнесът могат взаимно да помогнат на изпълнителната и законодателната власт за утвърждаване и популяризиране на България като целогодишна дестинация за здравен туризъм.